Да, на мен пак това пада честа да ви представя един човек, който аз съм работил с него доста проекти, доста ме е спасявал, да ни казвам кое. И в момента помага освен на мен и на много други и разработчици, и собственици на онлайн магазини в електронната им битка с NAP, така да го кажем. Тихомир Парушев. Здравейте, аз съм Тихомир Парушев, който не ме познава. Бекенд девелопър съм от 8 години. Този месец, че стана вече 8 години. Те се закръгнах на мен. Автор съм на плагин на Bulgarization for WooCommerce, който ще представя част от него днес. Както и на сайта AutoPolish.bg, което малко фейлна, понеже няма ползване, но както да е. Значи днес ще разгледаме като цяло какво представлява наредба LFM-ите и какви са изискванията нашия сайт да отговаря на тях, както и наредната да е доволен онлайн магазин на своя член от Мърс. Да изрязем към NAP и да не ви правят проверки към сал. Също ще ви покажа как може да се изпълнят тези изисквания благодарение на плагина, както и някои допълнителни работи, които са в плагина, които може да използвате по-край тази функционалност, която ви е нужна за NAP. Основната цел на наредбата M17 е свързана с данъчното отчитане на продажби, като цяло е то това ги интересува, или иначе така казаната фискализация, за да могат те да знаят какви пари влизат във вашата фирма, какви пари получавате вие от продажбите. Като за тая цел основно тя е доста голяма наредбата и обхваща доста use case-ове, свързани с самото фискализиране. Но има така наречен облегчен режим, който ви позволява да не използвате лицензиран софтуер за фискализация, понеже тези софтуери те са одобрени от NAP и като цяло само те могат да издават касови бележки. И измисляха този облегчен режим, чрез който вие може да пуснете само един XML файл с поръчките ви от месеца. Така те ще знаят вие какви продажи имате, колко пари влизат в вашата фирма. И оттам те се смятат вече какви данъци ще бъдат таксуват. Като цяло тях само това ви интересува, нали, да си плащате оборота, който получава. Данъците за оборота. Изискванията, нали, за този облегчен режим, вашия сайт да мине по него, са като цяло доста прости. За всяка поръчка ще трябва да, нали, както и с касов апарат, вие трябва да издавате, нали, ако сте физически магазин, трябва да издавате касова бележка. Понеже нали, онлайн магазинът той няма как да издаде веднага касова бележка и нали, съответно няма такъв софтуер, който да се свържи с WooCommerce и да издаде касова бележка веднага. Те искат подобен документ, който прилича на... Той си е чиста фактура реално. Просто има QR код, който е леко по-различен от този в касовите бележки. Така че ако пробвате да сканирате QR код от бележка, която е генерирана този облегчен режим, ще ви върне грешка. Това и от нас го знаят, обаче
вече няма какво да направят, понеже са одобрили всички параметри по самата наредба. Тези параметри също може да ги намерите в сайта на NAP. Като нали, самата бележка какво да съдържа в нея. Както казах, този QR код, номера на поръчката, нали, там име на фирма, артикули, кой е нали, издал тази бележка, общо взето всичко, което съдържа една фактура. Като задължително трябва след всяка поръчка към имейла този документ да се прикача. Нали, така удостоверявате, че реално сте фискализирали в кавички самата продажба. Ако случайно попаднете в опцията на NAP и направят такава тестова поръчка за проверка, те ще търсят този файл в имейл. Там вече нали, самите хора от NAP как ще ми посъветват, нали, не мога да кажа. Просто мога да кажа, че тази бележка трябва да има в имейла. Също за този XML файл, който те го искат, трябва да го пуснете от 1 до 15 число. Като пак структурата му е описана, нали, тя е ясна, просто вие можете да си го направите да го пуснете. Не е задължително да ползвате някакъв специален софтуер, за това и е този облегчен режим. Ако можете, можете и сами да си го направите. Просто плъгна ви предоставя всичко на готово. Да, те че може да генерирате този PDF. Че го прикачам, също самия плъгин се генера в тютилския файл. Също добавени са, понеже тези бележки са доста близки като структура към фактурите, може да издавате към поръчките фактури, ако все пак нали, някоя фирма иска фактура за тази поръчка. Появяват се полета в чекаута, където те си казват нали, искам фактура, попълват данните на фирмата, съответно се издава и PDF фактура към поръчката и тя също се прикача към имейл. За инсталиране може да си го намерите в репото на WordPress.org или през плъгин инсталатора на всеки WordPress. Като настройки може да го намерите в тала на WooCommerce, в страницата Българизация. Настройките подразбирани за включване за генерирането на документи. Също и настройката, която е за наредба N18 също е включена. Все пак, ако желаете да генерирате и фактури, ще трябва допълнително да се настрои самия плъгин. След като нали, го включите, ви препоръчвам да влезете в тала документи, да попълните всички данни за фирмата. Така ще сте сигурни, че при генерирането на документи някоя информация няма да ви допусне. Тук те са няколко настройки за самите документи, като нали, номер на документ, който трябва да е 10 цифрен. Както и в фактурите. Този номер със всяка поръчка не се облегчава. Може да се зададете от кой номер да почне, като във всеки един счетоводен софтуер. Също при във всяка поръчка се пази този номер. Все пак, ако се наложи, може да го смените. Ако остане объркване или не се генерира, почна да се разминават номерата на поръчките. Може да и промените с всяка поръчка, да дойдете от къде да си зададете следващия номер, който ще е при направена поръчка. Някои опции в този таб се попълват след като се регистрирате онлайн магазина в NAP, понеже те се издават след това. Още взето мисля, че това.
Да, на всеки payment метод трябва да го повестите от кой тип пара. Примерно, това е метода плащане на balance превод, или плащане с чек, или наложен с кеш, или Stripe. Всеки един активиран payment метод ще му излязат настройки за него. Като изискване от NAP е да се въвдете индикатора или номера на пост-терминала, ако имате такива. Ако нямате, просто го ставят празни и си отбелязвате съответния на payment метода. Като цяло, ако издавате бележки за някоя фактура, евентуално, касови бележки, вече пък фискализиране, може да си изберете и имате такъв метод на заплащане, може да си изберете, че този метод заплащане е касов бон. И като цяло всички поръчки от магазина трябва да присъстват в този аудиторски файл, а не само, примерно, платен чрез карта или чрез Stripe или PayPal. От написката абсолютно всички поръчки през WooCommerce или през сайта ви да са в този аудиторски файл. Въпреки, нали, че те също получават данни през примерно касови апарат или през еконт, те си ги мачват и в смисъл те се знаят там как да ги изключат. Това е експорт. Се избират съответно предния месец, той по дефолт се зарежда предния месец. И ще давате генерира XML файл и файл се генерира. Като цяло, файл единствено се избират месец и плагина сам си изкарва одит за всички поръчки преди на месец. И този файл го пускате в MAP и това е. Също като екстра е за микроинвест делта, ако ползвате този софтуер, може да се експортните фактури и кредитни известия и да ги импортнете в микроинвест делта. Това е за улеснение да не генерирате ни същи файлове на деятелност. Като допълнителна функционалност в плагина, както казах, фактури и кредитни известия в софтуера се издават, те са доста близки до този файл, който те изискват. Самия темплейт може да се едитва напълно. Има филтри за абсолютно всичко. Може да го направите както искате, ако искате собствен дизайн. Използва се DOM-PDF плагина, който не знае. На него се пише HTML markup с CSS. Съответно, самия документ може да се HTML с CSS да се го направите. Също има филтри за логото. Искате да смените логото, да се правите някакви снимки. Допълнителен CSS, на цяло да се имитира темплета. Някакви елементи като продукти може да се видитнат. Данните също за фирмата, абсолютно всичко по темплета за фактури, за кредитни известия може да се променя. Плагина също предоставя интеграция с кредиторите CompSpeed и CDC. Като за тях може би някой да пъче това, то не стане доста дълга и широка. И общо взето е така, това не е много дълга тема, просто го инсталирате, настройвате го и той се знае. Ако има въпроси... Платен ли е плагина? Не, безплатен е. В смисъл влизате в WordPress.org, си гендер път е това. Е, да, особо времето, които са воят от... Ами, така съм преценил, че просто... нали, целта ми беше да има поне един безплатен плагин, който да може да се ползва за платформата. Така може самата платформа в България да стане доста по-известна, понеже тя изобщо не е известна според мене. И доста хора предпочитат други платформи за онлайн търговия, а не WordPress.
И като цяло за това съм направил нали, тази интеграция с NAP, с Economic Studio, понеже те са основните неща, които всеки го интересуват. И това е с цел нали, популяризиране на самия WordPress. Да. Тоже ще има ли ще ни пела по лицензия? Ами, почна, мисля, че 21 януари го почнах, първата версия. От тогава си го поддържам, който има желание. Има линк към групата, която съм направил в Facebook. Нали, всеки мога да, при евентуален проблем, да се репортне, когато мога да го правя. Обикновено това е след чест. Да, какво повече не. Обаче, нали, като цяло не съм имал някакви сериозни проблеми, че да изискват повече от 50 минути работа. Така че, да. Някой друг? Да. Каза, че е дълга тема, но тази интеграция с студентите българските изцяло от тази страна точка към Напли или предлага и генерирана. За пример, компонент са техния плагин, който да ти генерира заявката, за да получиш някаква поръчка. Товарителница, да. Да. Отиватри там или е приемал на връзка с студентите? Ами, значи това за спедиторите съм гледал възможно най-интегрирано с WooCommerce и с дефолтните полета в чекаута на става. Макар че съм добавил няколко 1, 2, 3 към самите радио бутони по тях за въвеждане на точен адрес с по-скоро точен адрес за улица. Вече самия номер на улица е свободно поле или ако има нещо допълнително, като блок, който така допълнително полета. Това всичкото се връзва с сайта на трите спедитора, те там се определят цената и цената се слага за доставка. Супер. Има вариант за автоматично генериране на товарителницата след приключване на поръчката, като за мен е по-добър вариант първо да влезеш в поръчката, да прегледаш адреса и артикулите и след това да се генерираш. Ако има нужда от промяна на адреса, може да се промени и генерираш товарителницата и те вече си знаят теконта, че очакват палка с тези данни и тези продукти. Ами да, като цяло няма плагин да работи с Economic Studio добре, за това и цялата работа с тях. Нали, пак казвам, целта на плагина е максимално да се обясни работата с WordPress и NURS за българския пазар, понеже няма адекватни решения, това не за мен. Някой друг? Има ли онлайн магазини в България, които могат да дадат тества? Основно има ли значение да продавам чорапи или продавам правилно постове? Ами, като цяло може да минеш без това, ако си купиш касов апарат. цялата идея на NAP с този облегчен режим е плащане от кредитни карти и примерно Stripe, PayPal, да могат те да знаят, че ти си извършил, нали, получил си плащане. Понеже нали, те са спедиторите могат през пощенския паричен превод самите спедитори да ти фискализират продажбата, обаче през Stripe и през PayPal те няма как да знаят кога си получил пари. Заради това е варианта или вземаш си касов апарат и на всяка поръчка си чукаш, или си не стараш плагина и пускаш всеки месец за другите пари. Някой друг? Май няма. Да, това е нещо на това, да. Може би не е много релевантно, не съм сигурен, но все пак, ако някой магазин оперира по-скоро приема плащания криптовалута, това трябва да се отразява. Ами да. Пак трябва. Да. Като трябва в левове да се отрази. Да. Смисъл, не съм нереализиран превалутирани от чужди валути, магазина като си в левове, нали се пускаш файла в левове, а в евро ще трябва да се превалутираш, като са в биткоин пак ще трябва да се превалутираш. Има филтри, може да се направи, ако има желание. Също съм и отворен към добавяне на още функционалност. Плагина си има GitHub
към него. Аз който... Дали е open source? Да, open source е всичко в GitHub. За жалост никой не коментува. Освен мене. И да. Ако някой все пак нали, направи друга функционалност, може да се я напише, да я комитне. Може да се, като цяло, изплъгина има филтър за абсолютно всичко, може да се добави дали, негова функционалност към плъгина. Постарал съм са тези табове да са максимално editable, да може да се добавиш твое, да се добавиш опции към него, да си ги използваш като, като ACF или нещо. Доста по-демо версия на ACF. И да, смисъл доста да е такъв експандъл. Да. И на разработването участвал ли някой служител или някой от нас да е дал мнение след цялото? Ами, останалата е свършена, но да, ти ме проверя да показват. Ами, сега никой не ми се оплаква, че съм направи проблем от нас. При разработката да, в WordPress България, там доста го обсъждахме. И общо взето там мисля, че също имаше, че го стреси да бъде. Все пак, нали, не мога да... Аз лично не съм ходил при някакъв четовидител да, да го преглежда, обаче ти като цяло ти не знаят какво се случва. Те дори от НАП не знаят какво се случва. Ама, нали, скоро даже ги усъдиха деца писали глоба. Точно за онлайн магазин. И така. Някакви нещо... Този път май не е стандарт.